Къде се качваме на най-чистото екологически чистия район в Цюрих? Много ли? Горе на кулата. Горе на кулата. Вечер. Се вижда много е красиво. Ана, дръпни се да не те удари батките. Много е красиво. И много чисто. Много чист въздух. Искам да те обича. Виж ме, ето. Не, е така. Айде така. Месец, месец, декември 16-ти, о, януари сме, бе, не сме, месец януари 2011 година, 16 януари, още едно водопадче, така пада водата, от върха, колко е чиста водичката, а? Ник, ууу, еп, много чиста водичка, така ще, така можеш да запушиш водата. Виж, ела, тук има, има нещо, е, има нещо като ограда. Има нещо като ограда тук. Браво!